И в тези последни времена, ако попитам всеки един от вас, какво всъщност изскача във вашия ум, когато ви каже, че живееме в последното време? Кое е това нещо, което от първи път изскача в твоя ум? Страх. От едната страна е страх и притеснение. Защо? Защото светът свършва. Като чуеш последното време, светът свършва. От едната страна страх и притеснение, а от другата страна за някои безразличие. Защото така ли иначе светът ще свърши? Да се случва каквото се случва там с църквата, с хората, с човечеството и да стигнем някакси до края на света. И моята тема днес за вас е: събуди се и живей активно. Как да бъдем готови и как да служим в този все по-сложен и променящ се свят? Какво да направим всъщност, за да служиме в този свят? И Исус ни дава отговорите в Неговото Слово, разбира се. Нека да отворим в Римляни 13 глава от 11 до 14 стих. Там казва следното: и това вършете. Ето вижте кое да вършим. Като знаете времето, че часът е вече настанал да се събудите от сън. Защото спасението е по-близо до нас сега, отколкото някога повярвахте. Нощта премина, а денят наближи. И така, нека отхвърлим делата на тъмнината и да вземем оръжието на светлината. Както в бял ден, нека ходим богопристойно, не в пирования, не в пиянства, не в блудство и разпътство, не в свади и зависти, но се облечете с Господ Исус Христос и не се грижете за плътта, за да угаждате на нейните страсти.